В това видео ви бях обещала да ви покажа какво още си взех от Shein. Shein в сетая. То мина толкова време, че даже и аз забравих какво съм си поръчвала. Започваме с... Казва, че тази година кафявото е новото черно. Чайничката е топ и си има една страхотна финтифлючка, за да могат феновете да ме чуват отдалеко. Номер 2. Я да видим какво има тук. Опа, още една чантичка. Харесва ми, че е голяма, кожата е много мека и е по-лека и от участничка в Miss Playmate. Недостатък е, че няма цип, но няма проблем, защото единственото ценно нещо, което бих сложила вътре, е хуморът ми. Добре, не беше смешно. Номер 3. Тук съм си поръчала два чифта ръкавици. Стил Молен Руж. Едните са по-плътни, другите са малко по-прозрачни. Вече си представям как Милка Дойчева гледа това видео и се пръска от яд. Номер 4. Гледай, как лъщи, бе! И ето това сребърно бижу, което ще привлича повече погледи, и от Евгений Минчев на Витушка. Номер 5. Чантата, която ви показах преди малко, беше съчетана точно с тази блуза. Гаден маркетинг. Доста по-голяма, отколкото очаквах. Ами да, тя е L размер. Какво да казвам, не знам. И номер 6. Ето тази страхотна дрънкулка, която всъщност вече използвах в ето това видео, което също може да видите в профилът ми. Може да ми напишете в коментар с кое от всички тези неща желаете да направя аутфит в следващото видео. Това е от мен. Отивам да пиша сценарий за Ергена за другият ми профил Бамби _Гял _, а на вас пожелавам прекрасен и слънчев ден. Чао и до скоро! Добре, сега да пиша първо сценария или да монтирам това видео.